За тъвите тук съм подготвил три различни диска, на къде да покажа на тази камера. Да. От да, от самото начало до сега. Чакай, момент само, момент само. Чакай да има дали хубаво. Така, да, ето гледа как. Как цак, гледа. Идеално. Да започнем с първия. Да, с първия. Добре. София State of Mind първия. Нали? Така хубаво да покажем, който е аз и Сашката е отговорен за абсолютно всички битове. Аз съм си правил микс и мастера, така беше в началото. Да, така че заповядай. И другите един по един, да, един ще по един, ти ги подарявам. Стане, да, като стане време за тях. Ух, ти ни тъмни надписи правят. Да, да, наистина, първата серия малко тъмни излязоха, защото тогава за първ път печатаме, изобщо си няма представа какво се случва. Три фита от 9 трака. Да, три фита. Това е първия албум. Изцяло всичко само дрил. Коя година излезе? 2022. Между другото, другия ми съвет е, пишете си годината, защото толкова, да, като ги пускате си викам, а това е новото, нали? Да, ама като мина две години, да, вече, да, не е ново. Да, да. А другото е в YouTube едно време, както пишеха и за клипа, и пише скоби New. И да, не, аз го гледам 10 години по-късно, да, то пак пише New скоби. Колко да е New е врат. Или хит са ни дебели букви. Да, всички букви, за който се сетиш, да. А годината е важна. Да, еми тази е 2022. Да. Март месец. Първи албум. Как се чувства човек, който пуска първи албум? Ами малко несигурен в началото. Не бях сигурен дали ще има кой да си го купи. Защото тогава, нали, те първа бях започвал да набирам популярност, но вече, нали, бях се доказал до някаква степен. И добре, добре беше. Добре беше отзвукът. Не очаквах толкова хора да си вземат. Мислех, че на никой няма да му пука. Просто рано ти нещата в интернет, като ги гледаш цифрите, не мога да им повярваш, докато не видиш някакъв резултат в истинския живот. Ти си должен да се съмняваш до последно, да, според мен. Да. Това е полезно. Така е, така е. Защото има пък много хора, които правят грешката, никой не го знае, той вече пуснал 5 албума. За какво си хавиш песни? Тие големите очаквания най-болят. Много хора има така, напри инвестира ги тези пари в клипове. Нали. Времето позволява всяка вечер е такива, като са на хака, да направят някаква песен, да я пусне веднага на другия ден, да го е срам, че не е задържал да се събуди и да я преосмисля. Времето позволява просто. Да, такива са времената. По-лесно от всякога. Коя песен най-много я клепат хората от тия тук? На коя се кеф най-много? Ими да, ако щеш по цифри да съдим или да би на участие все пак. Те кои бяха? Дам да гледаш, ама то не се вижда много. Значи все още е първата тя интрото. Тя е по-така. Ми мисля, че Пазузото може би е с най-много гледа. Не, в твоя. В това е Пазузото. Тук е, да. Тук е на трето място. На трето място Пазузо, да, с кита. А, не, за всеки беше в другия. Да, да, значи Пазузото е може би най-гледаната и слушаната песен с кита. Наистина за времето си много, много, много стабилен трак и клипа е много такъв гадна атмосфера, мрачна, наистина, и бита на Сашо е направо умопомрачителен с тези вокали и басовете извратени. Наистина, може би това е най-слушаният трак. А дрила ли изисква като цяло темите да са такива и визията? Ами, виж са. Визията малко трака е изисква реално. Да, значи по принцип дрила, нали, от Запад, нали, първоначално от Чикаго, после от Англия и така нататък, е дрил, защото се пее главно за убийства, разбираш, и за такива генг глупости, да, както се случва там. Така, тук такива неща не се случват, нали, слава съответно, Бог. Да. Съответно, нали, тук става въпрос за българската улична гледна точка, дори да не е за убийства, пак и на така мрачна тематика, нали, бита е, съответно, UK drill. Но, нали, самата тематика, поне аз така я усещаме като уличен софийски рап. Буквално както беше примерно на махленска класика на бобката едно време, е такъв вайб. Това според мен е дрила. Да. Да. Българския дрил. С Шунака има трак? Да, с Шунака има трак, 2016. Защо така се казва? Ами, защото самия бит е old school drill beat. Mm-hmm.
каквито правиха 2016. Каквито още... правиха 2016. Какви бяха лоски. Тогава ли са бъде началото да. На дрила? Еми там някъде, 2016. 2016 А, 2016 да речем, 2017 почна става. Аз и на други момчета съм го казал, аз някакси съм останал с впечатлението, че тръгва от Германия, защото съм попадал на германски дрилове и те нали се са ни нацепени, може би заради езика, защото да. Много хъркат къпи. А холандците да ги чуваш как грачат да, направо. Да, те са още по-зле. Те са отвратителни. Аз съм говорил с холандци на живо и направо нищо не мога да разбереш. Да. А при тях тия, колкото са по-малка страна от нас, пак зависи от кой регион са, смисъл и те са на диалект. Да. Те затова не искат сега, че да им викаме холандци, а Нидерландия, да, защото Холандия била само една област. Там. Да. Луда работа. Еми, добре, какво не казваме за този албум? Ами... Нещо, което го няма по обложките, така да... В пикантериката вдолу. Ами това е реално, да, първия албум, който е компилация от всичките емоции, през които сме минали тогава, които главно са били много, много мрачни, защото това реално е било просто опит. Мисля, тогава не съм... Не, че не съм го приел на сериозно това нещо с музиката, просто не съм бил сигурен, че... Нали, не сме били сигурни, че нещо може да стане. Това не е просто опита да изкараме някакъв готов продукт. Нали, компилация от всичките нали, емоции, трудности, през които сме минали. И като цяло да пренесеме енергията от тогава. Хем тест, хем заявка. Да, да. Просто супер. Опит. И нали, те такива са и текстовете, нали, ако не какво беше. Ако кеш от музика не дойде по-бързо, се връщам обратно. Нали, някакви е такива, нали, че все още, какво беше, спрямо в трака все още, нали, ти обяснявам как все още живота ми не е прекрасен и не е уникален и така нататък. Нали, това е първият албум. Мрачен. Да. И доста сполучлива заявка между другото. И да. Това само преди година. Да, и, между другото, първия български дрил албум, само да вметна. Изцяло дрил. Изцяло дрил, да. Всяка една песен. Изцяло, да. Кога излезе? Кой месец? Март, мисля, че. Март, април. То буквално на година и половина, айде. Да. Добре, дай следващия. Следващия така. По-малкото му братче. Еми то даже мой по-голямото, по-голямото да, също, да. Защото те са цели 15 трака до Doomsday. То е по-голямо като дължина, ама като рождена дата. Като рождена дата, да. Заповядай да си го разгледаш. Значи Doomsday... Е по-светло. Ха, Doomsday също... Тук се чете направо. Да, тук е друго направо. Поздрави между другото на Ванката за обложката. Първа там Стелева е правил поздрави, но Ванката е много важен човек, част от нашия екип, който се занимава с дизайн, с фотошоп и така нататък. Той е отговорен за много неща и трябва да му дадем кредит. Да, бе, поздрави за Ванката. Ванката е много, много стабилен. Много стабилен, наистина. А що държиш да са такива се на английски заглавията? Смисъл, че са на латиница ли? Ето Doomsday. Да, не да. Как да е, но... Самото име на албума. Въпреки, че после ще видим, че не е точно така, нали? До тука говорим. Да, ами Doomsday на български е много дълго. То какво... Какъв трябва да е директния превод? Мисля, че е деня на страшния съд. Да. Това ако трябва да го напишеш направо и то, защото нали за Spotify и за Apple Music там нали на латиница трябва да е, ти си прести, то ще стане... Да, да, то това е отговорът ти, нали, че заради платформите. Да, заради платформите, иначе по-лесно такова, Doomsday. Защото гледай сега, София Ад. София Ад, ооо, много голям трак. Много голям трак. Ама е София Ад, да. Не е Хел. Да, е, да, да, да. Пък е на латиница. Да, да. Така е, така. Мога иначе да се цветовете такива са точно като старите металски албуми, виж като на менуаре. Да, да, да. Надписа е такъв. Да, ако се загледаш, то пак е леко тъмна на живо обложката, има, но има адски много детайли в тази обложка. Жига. Да, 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 има адски много детайли. Това е истинска улица от София, където Ванката си е играл да чупи стъкла, да слага огньове, варели, пукнатини. Всякакви безброй детайли. Че аз... Да. Помалик е така, да я дигна да бие детайлите различни. Да, да. Някой ден това ще стане сигурно.
Със сигурност. Яко, то е най-дългия. Да, 15 трака. 16 даже. 16 ли? Ма, да. 16 ма, да. Да. 16 с това на ръсти. Да, да, и ръсти има. Ай, е верно. Тук между другото Сашката пак е на всичките, без един, който е на ръсти последния. Да, точно трябва да ги броя към някъде, 16, да няма смушкам по средата. Да, на лев само и ръсти. Да. И като цяло тук има и малко, тук не е само дрил, тук има мисля, че не, главно дрил е пак, но последния с ръсти е такъв UK rap или да знам как се казва този стил. UK rap, да. Какво друго? Bipolar е реално в началото, е trap, романтичен бит. После става dark drill. Такова смеси. Добре, цел ли ти е да са дрил всичките? Държиш ли да се определя стрикно като дрил артист? Вече... Или просто такъв е бил момента? Еми такъв е бил момент, но го има и това, че реално това си е моето нещо и съм длъжен да го правя, но вече мисля, че съм превъртял играта и с него, нали? Се фокусираме вече и върху всякакви работи, нали? Особено сега последния албум, като го подхванаме него. Да, после. Нали? Тотално различно. А най-ти ляга на сърце дрила или просто видя ниша? Еми не, той си ми ляга наистина, защото аз слушам дрил от бая време. Реално ти като ме пита какво слуша тогава, да, слушах и дрил, просто тогава хората не го възприемаха изобщо в България. А как като... си го намери, как стигна до теб? Ми не знам, в YouTube имаше някаква компилация, примерно топ 10 UK Drill Songs в 2017, примерно. Да, цъкам и ми излиза там LD67, нали те. И ги пуск B-Side 30. Ама още нищо не ти говорят имената. Нищо не ми говорят. И ги пускам на моите хора. Те викат, ти луд ли си, това звучи ужасно. Какъв е този акцент. И никой не се кефеше тогава. И чак тогава, нали, като гръмна Pop Smoke, хората почнаха да го усещат. И тогава го усетих като ниша, нали. Но все пак си ми е на сърце. И смятам, че с САЩ сме направили какъвто може вид дрил. Всяка вид, каквото се сетиш, ние го имаме. Имаме UK Drill, имаме New York Drill, Bronx Drill, Brooklyn Drill, всякакви видове, семпли, пиана, каквото се сетиш всичко, от до на Drill ние сме го направили, превъртяли сме играта буквално. Много ли се различават всичките подстилове? Еми да, не чак толкова не, много, не, но си има особености, примерно Bronx Drill-овете има малко по-бързи, с малко по-различни 808-и, примерно. Той да кажеш, да, той е битмейкъра, да, басовете. По принцип бронкс дреловете са главната идея тръгва от там, че намираш една песен от 90-те, примерно, някаква класика, която е била. Взимаш една четвърка от песента, която те кефи и слагаш барабаните, дрил барабаните. И това е бронкс дреловете цяло. Да, и да са по-изпържени такива и туетите. Трябва да рамжат. Да, на макс. Да. Браво. И това е нищо особено, аз като цяло не ми харесва този стил бронкс дрил. UK си е съвсем друго ниво. А дето казваш езика, нали? Така беше и с грайма. Грайма не че така много проби в България, но пак имаше някакви опити и още има. А вярно ли е, че дрила произхожда от грайма? Мисля, че да. Но всъщност чакай малко. Реално не бих казал, че произхожда, защото дрила си произлиза в Англия от дрила в Чикаго. Реално първите песни, които аз съм слушал... В Англия, така ли? Не, той се заражда в Чикаго още 2013-та, там като са гармяли Chief Keef, Фредо Сантана, Лил Рийс, Лил Дърк, между другото. Това са хората, които много ме надъхаха всичките там. Нали, но оттам излиза самия стил и самите битове реално са трап битове, не са дрил. Просто го наричат дрил заради тематиката. И, нали, черните от UK влизат на тези Чикаго битовете и си пеят пак агресивните неща и лека по лека се заформя техния звук, който е, нали, малко по-така. С да, различните хай-хетове. Акцентът им на англичаните е по-агресивен и повече пасва. Така беше и в грайма. Да. Тия на нацепените битове, той се едно от се карат. Да. Добре си пасва, наистина. Добре. Фитовете тук? Фитовете? С кой има фитове тук? Тук от албум говорим вече от тази година, нали? Да. Кога излезе? Март месеца? Пак март месец, една година по-късно. Една година по-късно. Ами тук имаш пак с Кита, с Памела, с Мишмаша. С Памеца.
А, памеца, бе, да, бе. Да. Хем днеска гледах, аз направих отделна папка само с фитовете, които... Да. Защото ти май имаш и негова с тебе, нали така? Имаме... С памеца, ли? Да. Да, имаме един трап наказателния кодекс, имаме тоя живот. Аз ги имам, по-ще ги погледнем. Тия, да, които са, не са в твоя канал, така да го кажем. Защото и с Мишмаш има друга, която... Да, тя е друга, да. Това си е съвсем модерна. Тя беше много кеч човек, направи бах. Да, наистина. Цялата е много дълго време ми стоя в главата, тоя напев, например. Бягам, нали? Но въобще... Много хора се изкепшвам, да. Другото, да. И видеото е много добро. Да, да. Голди, между другото, поздрави на Голди. Не се сетих в предния подкаст, надявам се ми простиш, брат, но наистина. Ти сега почваш човека... подкаст, има да поздравяваш. Да. Не, наистина, просто искам наистина него да му дам също много голям кредит, защото както ми е Сашо, така ми е и Голди, наистина. Ако не съществуваш, ако не беше той, нищо нямаше да е същото. Наистина, наистина много... Един от най-добрите в момента и за мен най-добрия. Също тръгнал от нулата. Буквално един от първите му клипове, нали, с мене. Заедно сме тръгнали, така че заслужава да го спомена. Яко, пазете си екипите. Да, да, това е много важно. Това да си имаш стабилен екип. Не... Факт. Не е наистина. Солово бягане. Сам нищо не мога да направиш. Ако някой си мисля, че сам ще да убива... Няма, да, няма. И Юсин Болт не е сам. Така е. Та да. Ми за, дай... за фитовете ли? Като цяло аз винаги фитова правя с хора, с които... ме кефи. Не с някаква цел да се моля на някой. Нали? Никога не съм... писал на някой, дай да направим нещо и така нататък. Като цяло винаги съм гледал нещата да се случват натурално. Ако нещо ме изкефи, пращам да влезе, после той ми праща аз да вляза и така. Като цяло са все доказани хора. Нали, Кита, Памеца, тук с кой друг каза? С Мишмашката, тоя трак, между другото е от 2021 година тоя трак. Така пише, да. Това е преди София Стейт оф Майнд. Да, даже още от преди това, даже от преди много тракове, yeah, този трак, но просто наистина много ме кефи и бита ми е един от любимите. Ма не сте поменяли нищо по парчето, така както? Не, както си е, без припъв. Буквално. Между това е интересен факт за предния албум. Сега сетих, че нито един от траковете няма припъв на първия албум. Което е интересен факт и на първото участие всички го знаеха, всички знаеха песните. Без припев. Знаят всяка една дума. Припевите общо взето са за участие, да, да дигат хората. Ами тя сега тенденцията, нали, да са някакви много кратки траковете, не знам. Така е, между другото. Ако пукаш една 32-ка, то няма място за припев и нагоре. Да, толкова. И става 2020 и нещо, трака и това. Ами, какво да правиш, такова е времето? Ще се върна пак под дългите. Ще дойде. Фида, бе, не знам, честно фида, така. Да, с този TikTok attention span на английски. Твърде много му... Това е TikTok култура. Абе, много му се отдава внимание и на TikTok, и на всяка една платформа, която се появи и е някакъв хайп в началото. И хората забравят, че това е просто една частна фирма, която нищо не гарантира, че е вечна и нищо не гарантира, че нейният тренд в момента ще бъде същия и утре. Да. Преди Facebook имаше MySpace. Винаги нещо надгражда и се променя генерално. Проблема е, че този TikTok много закача наистина децата. Много малки деца. Ето е с причина направен, като цял TikTok от Китай. Побелява още много бързо. А какво викаш? Ще побелява още много бързо. Големия син е вече на 10 и е... Не знам. То това е, между другото, интересен факт за хората, които не знаят. В Китай, откъдето идва TikTok. Там го няма, нали? Има го, но е абсолютно различни неща се препоръчват в For You пейджът. Само позитивни работи. Примерно хора, които спортуват или имат някакви постижения в училище и така нататък. Само единствено позитивни неща. Да. А тук, нали, на запад, защото ние сме на запад. Тях, към запада сме. Само единствено деградация от до. Да ти казвам кич. Да. Тия бързо смилаемите и затова няма как да се върнат дългите обуми. Да. И това е с цел, нали, сещаш след 20 години. Едното поколение ще са свестни, другото ще са пълни деграденти с под три пола. Всичко това е да разсейва, човек, да разсейва, защото толкова, като ти даде малко време да се замислиш над нещо, ти ще почнеш да дълбаш в това. Да. И ще видиш, че всъщност проблема е не е някъде там, то е в тебе и ще се обърнеш да дълбаш навътре, да разсъждаваш, ами аз сега тук какво му слугувам на това, това, това. А това бързия фит и всичките котенца, там всяки глупости, нали?
не те остават да се замислиш. Но това е много важно, човек да се замисли, изобщо да мисли. Той, това хората не се замислят реално, че те дори не мислят. Ти като останеш на края на вечерта, нали, повечето хора буквално се приспиват с телефоните, събуждат се с телефоните, ти нямаше ни 5 минути, да. Нямаше ни 5 минути, в които да помислиш на живота си. Да осъзнаеш, да направиш анализ на деня, нали, да си помислиш за бъдещето, за сегащето, за така нататък. Хората просто не им остава време, защото те са от как се събудат до докато си. Те не си дават време. Никой да не ги задължава да влизат там и да гледат някакви атракции. Тъпи путки, дето подскачат и си разкопчават роклята или не знам си какво. Колко знае какво. Тя не е във вас, брат. Смисъл, да, това е друг проблем. Ще гледаш 1, 2, 3, 5, колко ще гледаш още? Друг проблем. Аз така си мисля, че в последните години все повече и повече млади мъже правят секс. Примерно на запад, нали, тази статистика от там. Дистанционно. Не, изобщо не правят секс, разбираш. Защото са тотално промити от всякъде и, нали... Да, не ги захващаме тези теми за запада, не, тук ма, че виж, е право. Има голям проблем, защото това комплексира много хора, защото ти може си най-якия в... Не в твоя клас, в цялото училище може си най-готиня. Представи си едно селско училище, там е едно само. И ти си най-готиня, всички, нали, би трябвало да харесват тебе. Да, ама ти не се сравняваш с другите, а се сравняваш с уния от рекламите, американските модели. Да. И се комплексираш от това. Да. И съответно мацките не те намират за готни, защото те пък гледат другите. Ами те мацките в днешно време, ако ще да са в най-забутения град в Америка, тя просто може да си направи Инстаграм да се снима, да събере малко последователи, бам, OnlyFans, бам, вече може някой да й плати да... Примерно да лети до Лос Анджелис или до някой малко по-свестен град и тя може да е от най-забилия град, но вече има интернет, сеш. Тя ако се снима газа и това онова се изгради, изобщо не и пука за средностатистическия... Това е фалшива представа за успеха, човек. Да. Това е малумно. Ти представя си ма да така, си оперират там. Еми, да искам даже да си го представя. Даже не знаеш, разбираш. Да, да искам и да си го представя. Даже вече и да се въоръжиш, няма да ти свърши работа. Много е страшно. Не знаеш какво става. Ужас. Добре, дай да се върнем към музиката, защото тя е някакъв тип спасение. Ти като застанеш пред микрофон или като пишеш това, като терапия ли те? Да. Така че тези теми деца ги подхварахме, очаквате следващия албум. Да. Ама не следващия там, а следващия след него. Да, след него. Да. Но да, изцяло е като терапия, наистина така си изливам душата на микрофона. Дали ще е за гадните случки и енергия като цяло. Като запиша един трак се чувствам много по-добре. Дали ще е нещо малко така по-романтично. На каквато и да е тема, това е изцяло и наистина терапия. И аз после викам много мрачно, какво да е, тия теми много ли са цветни? Mm-hmm. Те на картинка са цветни, ама в дълбочината гнило тева. Така е между другото. И те хората това го оценяват и го намират наистина за много... Оценяват го, защото малко хора навлизат в такива детайли и говорят за тези работи, защото всеки, нали, иска да е, нали, в клуба с бутилките, с путките и така нататък. Ама това не е живота на повечето хора. Разбираш? Не, няма как да го усетят, освен ако не са, примерно, някакви тарикачета с парите на техните, където, нали. Окей, дори това е добре. Това ще го... Не съм виждал клуб с паметник на най-добрия клубен танцор, примерно. Да. Каквото ще да е. В смисъл, само пилони. Факт. Кой е това? Няма никой. Траба. Как се храните, бе? Кое едете и какво не обичате да едете? Еми, по принцип аз се храна изключително чисто. Така високо протеиново. Тренирам си. Като цяло, нали, хапвам от време на време, защото аз съм си доста слаб, нали, така. Доста съм изчистен, мога да си позволя. Ям и от време на време и сладки работи, но като цяло гледам диетата ми да е главно домашно приготвена храна. Ти? Аз в принцип аз гледам, нали, малко по-протеинови неща, поне през деня, защото аз, нали, тренирам. И през деня гледам да ям нещо по-протеиново, някакво пилесорис. Това ми е главното меню като цяло. Пилесорис. За през деня, да. Пилесорис. Салат. Мразим го вече. Не, без салат. И някакъв протеинов шейк, примерно, и вечерта, нали, мога да си позволя да ям някой гирос, примерно, това е едно от любимите, да си хапна едно гирошче. Гирошче.
Ти да. Много детайли влезе, чакай, аз искам така, значи събуждам. Събуждам се, значи. Първото ядене, един протеинов шейк. За една доза протеин с 50 грама овес. Да. С овес, мляко, банан. Това ти е pre-workout meal. След това месо с прямо пиле с ориз или телешко с картофи или нещо от този сорт. И вечерта, като съм си доставил достатъчно протеин, мога да съм каквото си искам. Дали ще е някой стрит фуд, от някой дюнер нещо. Мога такъв фитнес албум. Да, между другото, дали, ще е интересно, но това между другото е много интересно в България. Джънк фуда реално не е толкова джънк. Да. Нали като оставим на страна да, KFC и McDonald's, да. Тет, никой не ги яде, поне никой от моите приятели. Дюнера сам по себе си не е чак толкова зле. Да, да, да. Разбираш, то си е месо с зеленчуци. Ако му кажеш не слагай тия сосове, сложим повече да. Зелен, няма нищо лошо. Да. Нали не слагай картофи, сложим да. Краставици и домати. Но с гиросите, дюнерите, всичките тези работи. И в София, между другото, порциите са малко по-малки, отколкото от провинцията, ако си забелязал. Тук има много народ, не мога смогна да да. Тук винаги големия е. Колкото е малкия в Варна, примерно. Човек, ако ти кажа, там 90-те да ти кажа, че в началото започва всичко. Първите хамбургери, хамбургер, знаеш какво беше? Един селски хляб се цепе, е така да остане едно парче през средата и тия краища на две. По половин краешник, цепи се, вътре се пълни с зеле, домати, месо, нали всичко. Е така едни сосове, кетчуп, майонеза в една турбичка. Това ти беше първия хамбургер. И кренвирш, разбираш, няма пилешко-милешко. Кренвирш. И се избиваха да ги ядат, защото самите сосове разтрастяват такива, то като е нещо ново. Ей, такова беше, развиваше от нищото. И постепенно, нали, стигнем тук, навлязаха си другите кухни. А имате ли домашни любимци? Нас няма. Аз няма. Ето съм имал през годините. Секви. Като малък, бях фен. Това е много хубаво между другото да имаш. Да пробваш да се грижиш за някакво друго. Да, това е много хубаво да имаш. Бих имал, ама аз наистина, ако си имам куче, примерно, ще искам много да добре да се грижа за него. Ще трябва да имам време и... нали... Съпен кучета ги затворят в апартаменти, честно. Да, аз ако имам голямо куче, задължително къща. Двор, да. Задължително къща. То ще се депресира, не е хуманно. Да, е най-добре домашен любимец. Нема се занимаваш. Пак се занимаваш. Е, даже знаеш как успокоявате, както стиш да ги гледаш. Ама, да де. Добре, дай да видим усмивката, че нали, дигнахме малко, излязахме от мрака, вече сме по-позитивни. Излязахме от мрака. Настроени. И последния... И баме на черна бочка, така пак. Да. Излизаме от мрака и влизаме пак в мрака, защото то реално не е много по-светла тематиката. Реално пак е, идва от гледната точка на болка, но да, тук като цяло съвсем, съвсем натурално си стана този албум, изобщо, защото нали март месец пускам Doomsday, но изобщо не съм мислил за друг албум, не ми е било цел. Това излезе буквално от това место, кога излезе? Да, преди края на две седмици. Не, миналия край някакъв. Да, това месец. Да. Края на септември. Е, това още е 10-ти, да, после края на септември. Края на септември излезе. Просто Бони и Клайд, реално текста аз го имах от бая време. И исках да е на един конкретен бит, който се оказа, че от някаква песен. Сам дали да го карам Сашо ми прави ремейк, те така не се получават нещата. И просто в YouTube намерих такъв малко по-различен вид дрил бит, който е с... То пак си е дрил, просто самите звуци са малко такива по-афро. И мелодията и така нататък. И директно пасна. И записах го Бони и Клайд, след това, няколко дена след това и не същото го записах. Пак от същия битмейкър мисля, че и така цяло бях събрал няколко трака и си казах, що да не направя някакъв микстейп, просто е така го пусна. После джерката от студиото ви кара на приго албум, нали. Да е малко по-като хората, нали. Не да е така да отбиваш номера, викам хубаво, нали. И те съвсем натурално се случиха един след друг траковете. Не съм, нали, това казах и на другия подкаст, че не съм го планирал, не съм корял някакъв пъклен план да са тук, ще измисля нещо по-комерциално, такова, не, просто... Иде се натурално. Да, абсолютно, просто така го усетих, беше си ми леко писнал от дрила, нали, няма да лъжа, защото ние буквално сме превъртяли играта. Мен ми е абсолютно ясно всичко свързано с дрил и, нали,
по всякакъв начин мога да му влеза. Аз направо мога да го сънувам този бит, разбираш, смисъл. Дрил темпото ми е по-пределно ясно от всичко останало. И това ми беше малко така свежа глътка възраст. Можеш ли да го сънуваш от мен време? Ами, аз сънувам някакви много скандални работи, обикновено. Такива по-неприятни, но... Сега се представи тия, дето вечер, като се легне, почва да скролва там. Той какво сънува? Ротативки, да, от простоти. Да, да. Те, или ротативки. Те казват един час преди да се легнеш, даже два, препоръчително, никакви такива устройства, защото мозъкът ти продължава да работи и ти не мога да се починеш. Да. Ама, кажи ми кой направи обложката. Тя едно, пак, че е много контрастна, пак същия човек. Ванката. Значи, той си расте. Маринов дизайн. Той си расте с вас. Маринов дизайн. Да, да. Супер контрастно, супер семпло. Да. Хората казват, махай, не добавяй. Да, махай. Да. Защото предната е абсолютно мега детайлна, всичко. Да. До това е буквално просто една усмивчица. А виж колко много говори. Тя усмивчица, да, обаче едното плаче. И да, плаче по модерния начин. Да, да. Не знам дали е модерния, но е по уличния начин със сигурност. Да, да, това, да, разтичане. Да. Просто бях на такава вълна, наистина. Трябваше някъде да си ги излея, нали? Това казах, че ми е като терапия. Mm. Като ми се случват кофти работи, си ги излевам на микрофона. И сега такъв е бил случая на такава тематика. И между другото, хората много, много го оцениха, за което съм... А по принцип, в живота по-интровертен ли си, по-затворен ли си или си лавши с всички? Затворен съм, обаче нещото ме е срам или ми е трудно да си говоря с хората, защото така си избирам. Да, да, ти може да предпочиташ да слушаш такъв, отколкото да, да... Нарочно съм такъв, да. Защото на този тип хора им е по-лесно да правят музика, която да е откровена и да е... Защото знаеш, че това малко или много е разголване. Ти си разголваш душата, да, особено буква. С нашите стилове. Те са, ти кажеш, те са улични стилове, това означава, че трябва да си натурален. Да. Ако си фейк си личи, усеща се. Факт. А ако музиката или каквото и да правиш, нали, в случая той прави обложки, той прави битове. Виж, тази обложка вълнува. Само като я погледнеш, някакси те кара да поискаш да разбереш какво стои отдолу. Да, и ако да. Едно нещо не вълнува, то не струва. Ако не те вълнува, то може да е индивидуално, мен да му вълнува, тебе не. Но тебе те вълнува нещо друго. Нещо трябва да вълнува, хората сме устроени да се вълнуваме от неща. Факт. Та. Добре, какво чувство да пуснеш две тъби в една година? Като съговорката, че тя не е свършила. С това темпо мога. Абе, то май. За нова година може да има едно EP с да не казваме, ама може и да има. По принцип ми... Какво е чувството? Нормално, трябва да се бачка. Ако трябва и още един ще пусна. Ама нали, трябва ли да се бачка или се бачка и трябва да се дава на хората? Защото е различно. То и двете, брат. Едното трябва да се бачка е малко на сила. Да. Определено не е на сила, да, не е правилно. Не, не, и когато пък го усетиш, защото трябва понякога да се насилиш, според мен. За някои неща, да. Ти може да се насилиш да правиш по един бит всеки ден, за да не губиш тренинг. Да. Мога, или да. Аз да пиша текст. Всеки ден да пише текстове, но това не означава, че трябва и двете да излизат. Да, така. Ще излизат това, което стигне до някой ниво, дето ви задоволява целия екип. Абсолютно е така, но това е много важно, постоянството. Дори да направиш един бит, изобщо да не те изкеф или аз да напиша някакъв текст, дето да е ужасен. Важното е да го правим всеки ден. Абсолютно. Както си го поставите. Единствено, което трябва да... според мен е това, което ти казвам, да, нещата да вълнуват в крайния резултат. Да. Наистина, този албум, аз до сега не съм имал такава реакция от толкова много хора да ми пишат, да ми споделят личните си проблеми и така нататък, ситуации, да ми благодарят, да се намират себе си в траковете до такава степен. Това не е същото, нали? Да, не е същото. Аз го включих в микса за септември. Да, сайна за една нощ ще направим клип с Голди. Като цяло... Да, защото не всеки... Не бях чул такъв трак от тебе. Някакси по-мелодичен, по-лиричен, по-любовен, ако щеш. Да, не, те всичките по принцип... Аз винаги гледам да съм лиричен, но наистина това... Любовен, конкретно. Да, защото аз реално мога да съм лиричен на уличните работи, обаче то не всеки е длъжен да ги разбира и да ги усеща те уличните работи. Не всеки е израснал по определен начин, не всеки го кефи, го вълнува не, това. Няма как на агресивен бит да вкараш любов. Да, но то ти има, говоря по принцип за лириката, нали, че може и... Тук го усетих, тук е... Да, тук е... като вълна. Точно, че аз пак съм същия човек, който е и от мрачните, и от този албум, аз съм един и същи човек. Просто това го чуват малко по-различен вид хора и не само, ми
всякакъв вид хора са ми писали, нали, и от и повечето от са нежния пол, и от и малки, и големи, и всякакъв вид хора са ми писали, че наистина искрено са го усетили, защото всеки минава през тази работа. Ги е развълнувал. Да, наистина, наистина. Готино. Трябва да има. Много лични истории прочетох, но наистина се радвам. И някакси това като трак от албум тежи още повече, защото, нали, ти каза, аз съм същия човек, но да, те в теб са различен тип емоции. Да. Това правиш различни парчета и като ги сложиш в... не знам, може си го чува, защото аз съм го говорил много пъти, но за мен е един албум, който и да е от тия и който и да е по принцип, особено твоите, както се правят в кратък период от време, те запечатват твоите емоции в този период от време. Да. Това се представи си отделни картини, буквално. Това е изложбата в този момент. Буквално. Ти след 5 години, като ги чуеш, мога да кажеш, маля, какви глупости съм дрънкал, ми да, ама ти тогава си друг човек. И точно да, може да се направиш сверка, защото хората забравят някои неща, но тук е запечатана емоцията. Това е точното описание на този албум, буквално емоциите ми от лято 2023. Абсолютно. Буквално, това е в този диск. За колко време записа всичките парчета? Ми, в интересна истината, Бони и Клайд, мисля, че даже някъде май месец го бях записал. Но после не е същото, може би към юни, после юли да не съм записвал изобщо. Август, май накрая ги записах. Да, останалите. Август ги записах останалите. Юли месец май не съм записал, но буквално за един месец. Аз като го подхванах и не съм се насилвал, наистина. Иска да излезе. Просто си ми идваше, да. Буквално е така просто, защото има дни, в които не мога да измисля два реда. Докато там натурално, просто чувам бита. Човек, като си ми идва отвътре. Като записахме активно някога, имаше случаи, в които сънувам в Рими, развеш и си, да, е, това да. Е много яко утре, стената ще го помня, ще го запиша. Топки на страната. Да, това е много важно, между другото, да си записваш. И си спахнах една тетрадка до раковата до мене и произнеща като доктор такъв. Да, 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 да. Да, да, да го хванеш, да го отпипнеш. И аз го правя това, защото най-големите идеи ми идват точно докато заспивам. И аз даже не си го пишам и си пускам даже видео на телефона. Пускам рекорд и нещо. Да, така си говоря. И цак, и на страните го слушам. Да, много интересни неща излизат така от подсъзнанието. Да, да, да. А ти отворен ли си да пачкаш с други артисти? Смисъл, има ли как да те търсят хората, да искат битове? Естествено, има по всякакъв начин мога свързва с мен. Инстаграм, Ютуб, имам, качвам. А тук е лесно, линковете долу, ще ми ги дадеш, ще ги сложим отдолу, да. В описанието и ще мога да цикат. Мога да свързва с мен, мога да ми пишат, аз имам много битове за продаване. Добре. Който са кефи, който го влече. Добре. А имаш ли още копия от всички албуми? Да. Отново линка долу, директно към сайта, така да, че да, имаме. И вижте там и мърча, има и дискове, така че... Да, ще излизат и нови работи. Да, следете, взимайте, за да може да има още. Да, наистина, това да има е смисъл да има още, защото ти мога ги пишеш, да ги записаш и да не ги даваш. Да, това е много важно. Има ли нещо, което не съм ви питал, е хубаво да използваме момента, че... Защото един час те мъча така и почва да ми става съвършно, да? Знаеш, man's not hot. Точно тук да те удушиме, направо ще му разкъсат после. Man's not hot, никога. Им със сигурност има нещо, само трябва да го помисля, защото така... Помисли го, ако има нещо, което е хубаво да кажем сега, пък не стана дума за него. С оговорката, че преследваш повече се видим отново. Да, със сигурност. Ако трябваше дойда аз в студиото при вас, ще снимаме там, пък ще направя нещо. Между другото, това е много интересна идея. Ще го пусна. Да. Като муха. Това ще е интересно. Помисли. Ти да си от другата страна. Бе, да. Не, пак мога сме така, но да сме при вас, да сте да, долу. Да. Бе, аз да съм от другата страна, да. Както няма много добра проблем. Идея. Да. Ами, за кое да... За кое да сме говорили? Ако ви питайте нещо, знам ли? Мога да кажеш за бъдещи проекти нещо, брат, не знам, ако ти се казва. За бъдещето ще остана... А, тия неща за... ги остави за BTV. Да. Загадка. За бъдещи творчески планове. Очаквайте. В днешно време всичко се следи. Всичко става на момента, да, като цяло. Так и то няма по-кринч от това някой рапор. Е, очаквайте, на такова. Да, да, и после не става. Какъв, брат, какво очаквам? Покажи. Сега ти като си казал... Е, давай, това е така. Смисъл да му тежи, нали, такова като билето да. Да. Казал, там трябва да го извадиш. Да. Понякога е хубаво така да си поставиш цел и да пред други хора да я обявиш, за да ти тежи. Да, ма ние реално говорим на публиката сега, нали, няма, да. Не искам да се чувства дружен пред мен.
по-скоро. Да, да, това е друга тема. Да, аз мисля, че те разбраха достатъчно, че ти си бачкаш, не си спрял и ще има неща, така че просто да продължават да следят. Да, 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 в никакъв случай не съм спрял, не мисля да се отказвам, не ми е това новия стил, нали, кои въпреки колегите, че... които те кеф е посоката, в която се движат, и като тук да нали, правим адмирации за парчето с Тарли, той също ми беше. Да, между другото, Тарли. Се изненадах там, че... Бат Тарли е много голям. Ето виж как се го изнамерихте масово, хората още не знаят за него. Между другото, не знаят аз как знам за него всъщност, и аз това се чудя. Нещо ме беше последвало все преди. Все пак сте в един град, само има начин да, да, да. Да, ние си ние с него сме си партика по принцип в истинския живот. Излизаме си чат пат, нали? Е, сега има една връзка между вас двамата, които може да ви изненада, може и не. Предстои да ми гостува Фамино. Който е от Плевен. Да, да, да. Всички са от Плевен. Партика, да. Да, той са нали после една песен, ти да не си от Плевен. Брат, всички са от Плевен, бе, какво има в този град? Всички са от Плевен, как всички са от град, всички са от Плевен, не мога го разбера. И никога не съм бил там. Деш, до. Но, сега, не знам дали има нещо, което е трябвало да ни питаш и да не сме го коментирали, просто наистина искам да покажем как две момчета буквално от нищото, нали, почва да им се получават нещата, просто имат вяра един в друг, в процеса, и че всичко е възможно, стига да има желание и да се бачка. Това е. Мен е много ценно, че слагате на нашата палитра още една боичка, което да. На мен е важно. Аз не искам, там специално не искам да махаме бои, искам да добавяме нюанси. И това се получава най-после, защото го виждам, че необременени сте някакси. Идвате с чист мерак, така да го нарека. Абсолютно. И се препознавам, когато аз бях така, само че тогава ние нямаше от кой да се учим, от кой да въобще нямаше оттъпкано пред нас. Сега разбирам, всичко е дадено, се появяваш, то е такова, включително и това тук, нали? Но всичко е било много голяма борба, за да си го имаме, да си е наше. И трябва да си го пазим. И затова смятам, че трябва да си ви пазим и ваше, защото днес сте новите, ама след 3 години няма да сте, а 3 години виждаш как минавате. Да, буквално. Изкача другия 18 годишен дето. Да, даже и по-малък. Да, така че... Добре, нека да оставим така отворен разговора. Благодаря ви много, че успяхте да дойдете. Надявам се да ви е приятно. Разбира се. Абсолютно. И до скоро. До скоро. Чао. До скоро, брат, беше много приятно. Чао.